Занзибар е една от най-атрактивните туристически дестинации последните месеци. Основна причина за това са данните, че там няма COVID. Дори не се изисква PCR тест за влизане в страната. Засиленото европейско туристическо присъствие вече не учудва никой. Но, едно голямо но. Това се промени от последните дни. Остров Занзибар, да кажем, е част от южноафриканската държава Танзания, чийто вице-президент почина миналата седмица от COVID-19. Световната здравна организация настоява да се дават реални данни за вируса. Там всичко се променя явно, започва вече и носенето на маски. Какво още се променя, ще разберем от Северина Маркова, която е гид-екскурзовод там. Добро утро! Добро утро, Северина. Добро утро на всички, здравейте. Да, много се радваме. Къде те намираме в момента? Виждаме, че е в движение. Добро утро на всички. Намирате ме в централната част на Танзания на път за Килиманджаро. В един автобус, в един местен автобус. Първият въпрос. Местен автобус. Да, поздрави на хората наоколо. Първият ни въпрос. Да. Да, както си в автобуса, има ли COVID в Занзибар, има ли COVID в Танзания? Вижте, много интересна е ситуацията, включително и след всичко това, което аз прочетох. Аз мога да кажа, че вече съм тук поне месец и половина. Сами виждате, включително и от България, целият руски маркет, който е на пазара, цяла основна част от Източна Европа, включително Полша. Румъния също има много засилен интерес. Значи до преди два дни тук хората в интерес на истината маски не носеха. Тоест аз не мога да кажа посредно статистически данни дали има или няма. Най-вероятно няма как да няма COVID. Нали, това не е единственото място в света, в което няма COVID. Но дали заради времето, дали заради изключителната концентрация на плодове и витамини, натурални такива, които хората взимат, поне от цялото ми съприкосновение, пак казвам, за последния месец и половина, наложи ми се няколко пъти да пребивавам в различни болници заради наши клиенти, които бяха пострадали по един или друг начин. И трябва да ви кажа, че специално по отношение, пак казвам, на моето съприкосновение с тези три болници, не мога да кажа, че съм човек, който е видял или който имам досег до болни хора на място тук. Това, което мога да кажа, е, че прилива на туристи със всеки следващ ден расте колосално. Нали, това е това, което пак казвам, това е това, което аз виждам. По последните два дни, след като вице-президента почина, мога да кажа, че много голяма част от туристите вече в Stone Town, например, където пребивавам аз, докато чакам нашия следващ чартер, мога да кажа, че голяма част от туристите вече се разхождат с маски. Тоест на въпроса дали има промяна последните няколко дни, да, голяма част от белите туристи вече се разхождат с маски, което преди не беше така. Да, виждаме и в момента вие се возите в автобус, затворено пространство, абсолютен лукс в България да сме без маски в такъв тип реално обществено място. Всъщност, вие сте без маски, някакви процедури, задвижват ли се, има ли кой да следи за това нещо? Процедури, например, вчера ферибота, който го взехме, всъщност това е най-големият и бърз ферибот, който е от Занзибар до Дар Салам. Да, на този ферибот, всъщност мерките бяха до толкова, трябваше да бъдем с маски, хората бяха с маски и на влизане и на, накачване и на слизане ти мерят температурата. Това е нещото, което. Иначе не, навсякъде градския транспорт, абсолютно навсякъде хората са без маски. А има ли някакви дискусии вътре в Танзания, по обществени медии, полемики? Първо, белите, Европа ли донесе всъщност вируса? Вие така се изразихте преди малко, че само те, белите, носят маски. Има ли някакви такива нагласи и съответно, има ли, очакват ли се промени за влизането в Танзания? Поне PCR. Само с температура ли ще го караме? Значи с последното официално изявление на президента, което беше у нас вечер, което лично на мен също ми беше изключително интересно, предполагам всички вие, поне хората, които следят, знаят това. Той каза така, в моята страна, дали хората ще починат от рак, или дали хората ще починат от COVID, или дали ще починат от инфаркт. За мен е от съществено, аз не мога да си позволя да затворя Танзания, защото народът ми ще умре от глад. И докато имам тази възможност, аз няма да затворя Танзания, независимо какво и как се случва. Най-вероятно е под натиск.
защото хората живеят изключително подчертано свободно. Дали в невежеството си, дали в незнанието си, аз не се наемам да коментирам това. Казвам моите скромни наблюдения за последния месец и половина. Хората живееха изключително свободно, те продължават да живеят така и местното население, поне в Занзибар, не ходи с маски. Тоест, те продължават да си пият чай от лимон и чай от джинджер, но наистина нито има кашлящи хора, никъде. Пак казвам, поне в тези три болници, в които аз имах съприкосновение, дали не ходят да си правят изследвания. Също мога да кажа, че опашките, например, които са за тези клиенти, които пътуват с Fly Dubai или с Emirates, опашките са 3-4-5 часови минимум, когато трябва да дадеш, когато трябва да отидеш да си направиш тест. Така че не знам кой откъде и как е донесъл вируса, но хората тук са подчертано спокойни. Подчертано спокойни. Местното население. Имате ли наблюдение какво е нивото на медицинската на медицината изобщо в Занзибар? Защото и самия президент Джо Магуфли призовава към молитви. Или просто хората там са много вярващи, отдадени на вярата. На молитви ли трябва да се оплувава населението? Не мога да кажа такова нещо. Не знам дали населението трябва да се оплувава на молитви. Населението е изключително вярващо. Не мисля, че нивото на болницата, като изключа частната болница, която има централната им частна болница, не мисля, че нивото на медицината е до толкова добро. Но пак ви казвам, за да мога достоверно да говоря това, което говоря, на мен трябва да ми се е наложило да се допитам до тесен специалист в определена област, за да мога да коментирам да нивото на болницата е добро или не нивото на болницата не е добро. Затова казвам, от моите съприкосновеност с тяхната медицина, това, което на мен ми се е налагало, това са дребни неща, болниците изглеждаха много чисти. Разбира се, имаше пациенти, кардиологичния кабинет, в който на мен ми се наложи да вляза. Мога да кажа, че разполагаше с подчертано съвременна апаратура. Така че моя досъг е такъв. Не мисля, че той апелира за молитви или да не дойде COVID. Нали? Това звучи възкрайно несериозно. Четох го по много форуми. Не ми се влизаше в никакви словесни битки. Никой не отрича, че тук няма COVID. Просто пак казвам. Иновативната смела идея на президента е да не затвори острова, защото хората ще умрат от глад. Тези хора, които ме познават, знаят, че аз преди да дойда тук бях в Етиопия. И всъщност от Етиопия дойдох тук, където последните 9 месеца Етиопия била затворена и хората бяха под ръба на житейския минимум на мизерия, ама под ръба на всичко, което може да си представите. Просто човека се грижи за населението си, доколкото може по най-възможно смелия начин да устои на целия този натиск. Аз много добре знам и всички ние много добре знаем какво се случва в Европа. Неговите думи бяха, поне последното изявление на неговите думи беше, аз и народа ми няма да участваме в тази политическа и икономическа война. Благодарности, Северина Маркова, екскурзовод. През нейния мобилен телефон надникнахме и получихме информация, не само визуална, а и от нея какво е положението в Танзания. Идеята да има едно поне кътче на земята, където няма COVID, всъщност вече е леко щупена. Следим с относителен интерес какво се случва и там.